И здравейте потребители, като Паза Мастер Плейзер. И днес ще ви покажа как за целта ще ви трябва Sticky Piston, Redstone Torch, Stone, Sandstone, Redstone и Redstone Repeater. Сега слагате 3 Sticky Pistona, 4 квадрата ще оставяте. Да, после 4 квадратчета още. Слагате Sandstone, но може и дъня от Sandstone, не е задължително. Какъвто си искате можете. Сега слагате Stone тук. Обърка. Слагате Stone тук. Пак повтарям, може да не Stone. Отдолу Redstone Torch. И отгоре Redstone. Сега. Тук е за обаза. Ама тук трябва да са две подигнати. От другата страна правите също. Янде се обажда. Така. Сега отдолу правите две квадратчета. И тук. Слагате и Redstone. Тук слагате Redstone по същия начин. Сега отдолу тук слагате Repeater. Тук слагате Redstone. Сега слагате Sandstone. Много забравих, че ще трябва и Pleasure Plate. И правите така тук. В никакъв случай не трябва да слагате тук. Защото ще прекъсне връзката. И тук правите по същия начин. Сега слагате. Да Pleasure, добре да обясня. Ако е до тук, Redstone, можете и тук да слагате Pleasure Plate. Да кажем, примерно, можете да го направите и до тук. И може да сложите, слагате Sandstone си. И вместо до първото може да сложите до тук Pleasure Plate. Ето. И другата страна по същия начин. Да, ама това е тази принцип. С две ми харесва повече. И това е. Ви, както искате, може да скриете системата. Аз там съм я скрил с Sandstone. Вие можете и с нещо друго. Това беше от мен, Master Plaizer. Надявам се да ви е харесал.